Моля? Колко е си трябва да плаща? 649,81. Защо така? 14 пъти пише той. Да, защото е на грамаж. Значи, едната пържола е между 400 и 500 грама. Общото количество на трите пържоли е килограм и 300, доколкото не се лъжа. 13 пъти ли е маркирано? 14 пъти. 14 пъти. Значи, общото количество на трите пържоли Ние 14 пържоли не ядохме. Не, вижте, цената е за грамаж. 100 грама е 35 лева. Точно така. 1 кило 350 лева. Точно така. Ние колко ядохме? Кило и половина ли? Кило, 1 килограм е 400 грама. Ядохме. Да. В сурово количество. Аз мисля, че по една порция ядохме. Какво става тук? Ние ще фалираме тук. Аз повече на море няма да идвам. 650 лева. Брой бе, че главата ми боли. Че да пуша една цигара. Çok benim kalalı canım, değnimiz kalalı. Ek bana kuparas. Kal 14 порции мусим хаям. Нещо грешка имате, жан. Нещо грешка имате. Антарин му клима. Софитката. От деня му си е човека, който авар. Не, да не идва тук да ядете. 100 грама. Моята колко грама беше? 150 лева. О, дир леско, беляс меките, дир. Минда пенала дирки няма майги мас. Онар лепти, не огине. Бари козу слам те лас майги. Кибър сайда, мочу. 6. Чачу мускала, мочу. Майката мус. Сай гене. Терлектирдilер майката.